Всеки в този свят трябва да мине през цикъл на живот и смърт. Всички живи един ден умират, мъртвите ще се завърнат пак. Бог е уредил този ход на живот за всяко живо същество, дошло на този свят. Със своя живот Бог дава нужното на всеки и всичко. Със своята сила и власт Той създава порядък. Това е истина неразбираема и невъобразима. Тя е свидетелство за жизнената сила на Бог. С този цикъл Той иска човек да види, че Бог дава безграничен живот, свободен от пространство, време и от физическо тяло. Това е тайната на живота от Бог, доказваща, че Той дава живот. Със своя живот Бог дава нужното на всеки и всичко. Със своята сила и власт Той създава порядък. Това е истина неразбираема и невъобразима. Тя е свидетелство за жизнената сила на Бог. Мнозина не вярват, че Бог дава живот, но човек се любова на всичко от Бог, дори да не вярва в Него. Ако Той реши да вземе обратно целият свят и отнеме живота, който е дал, то всичко ще изчезне тогаш. Със своя живот Бог дава нужното на всеки и всичко. Със своята сила и власт Той създава порядък. Това е истина неразбираема и невъобразима. Тя е свидетелство за жизнената сила на Бог. Амин.